Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Кога за последно псувахте в задръстване? Кога за последно ви стигнаха парите до следващата заплата? Кога за последно изтеглихте кредит? Кога за последно харесахте живота си? Кога за последно бяхте щастливи? Кога за последно ви нарекоха луд? Въпроси, които може би ще си зададете в следващия един час. На времето аз бях, сега ги наричат кифли. Значи аз бях кифла. Това е Светлана, бивша медицинска сестра, бивша кифла, бивша съпруга, бивша онкоболна и бивша гражданка. Но това е минало. Пътят ти минава през много изпитания, за да завърши там, откъдето всички бягат. На село. Това е настоящето. Днес тя е лудата козарка и живее в Марчино Поповско. Айде, моите хубави, айде! Светлана е жена, разделила се с мъжа си. С едната си гърда, тази от към сърцето, с хората, с илюзиите и със страховете си. При мен промените започнаха основно след заболяването ми от рак на млечната жлеза. Жена, която е търсила спасение, но е намерила щастие там, където вероятността да се срещнат хора е малка. Където денят започва с кукуригане на петел и завършва с вечерното доене. Където охранителната система са кучета, храната не е опакована в пластмаса и където не чуваш коли, а птички и потоци. Ще бъде ли преувеличено, ако кажем, че ракът е довел тук? Не е преувеличено. Всъщност, до голяма степен е точно така. Светлана споделя живота си с стадо кози, за които се грижи, кажи речи, денонощно. Всяка коза има име и характер. Споделя го и с магарето Съпка, 7 кучета, неизвестен брой петли и кокошки, гасок и един кашон пиленца. Светлана е надвила рака и суетата, а денят и командват стадо кози. Айде како, айде! Много спонтанно решение, което започна от това, че козето мляко е изключително полезно. Да не кажа единственото полезно мляко. Ей така, реших, че просто трябва да имам две козички. Една козичка, отидах, купих две яренца. Това са ми в момента вече 6 годишните, бойната и млечната. Бойки, ела тука како, бойки! Пъч! Аз нямах представа, нали, тогава нищо от гледане на кози. В смисъл, всичко става в крачка. Просто скимна ми, отидах да си купя едно яренце, плати го, натваря го в колата, то като ревна и другото, дерът са. Викам на човека, абе, защо така пищи? Каза, сега реват едно за друго. Оле, да ви кажа, разревах се и аз. То няма ти представа за какво дране ставаше дума. И го попитах, викам, ако трябва да взема, нали, второто, колко пари, викам, строя, и ги прибрах и двечките. Просто дадах си всичките налични пари тогава и така. Айди како, айди! Светлана, как от човек с болонка в панелка се превърна в лудата козарка? Кога започна тази трансформация? Човек се променя вследствие на обстоятелствата, в които се накисне, ако мога, нали, така да кажа. При мен промените започнаха основно след заболяването ми от рак на млечната жлеза.
И всичко става постепенно, значи голяма част от промените дори може би ги осъзнах, когато всъщност настъпиха. И може би и годините оказват влияние, защото като е по-млад човек, търси повече изяви, повече кариера, повече работа, повече внимание, може би някакво. И повече хора. Да, и повече хора, точно хора. Докато като минат някакви години, значи започва да се цени собственото лично пространство, собственото спокойствие, децата като поизраснат, като няма ангажименти покрай тях, малко повече според мен трябва да мисли за себе си. Аз мисля, че точно това направих. Не искам да живея работейки до 65 годишна възраст за някого. Целият ми ден да бъде ангажиран с това да хора на работа, да си гледам часовника, да се съобразявам с началници, много често съобразявайки се с неща, които за мен не са правилни, обаче понеже съм подчинен, който трябва да изпълнява заповеди, аз трябва да го правя. Значи това е изключителен дискомфорт. Аз не знам повечето хора как го правят, заради парите, които в края на месеца трябва да вземат. Ако трябва да си представим нормалния човешки живот, значи той е до 60... човек хори на училище, после започва работа, работи до 65 годишна възраст, мисля за жените, след което вече оттам нататък те имат време за себе си. Аз нямам намерение да чакам толкова време. В смисъл да стана на 65 години, за да почна да мисля за мене си. Ще бъде ли преувеличено, ако кажем, че ракът е довел тук? Не е преувеличено. Всъщност до голяма степен е точно така. Да ви кажа за рака. Може би от тогава ми се промениха много нещата, защото благодарение на него точно започнах да осмислям малко по-други идеи за начин на живот. Първоначално бяха с цел да бъдат по-здравословни, после изведнъж усетих сладостта на това да си кажеш, аз не искам да се съобразявам с, да го кажем, матриците. Защото повечето хора, примерно какво правят, хорят някъде на работа, както сте, нали, и вие, чакат една заплата в края на месеца, надяват се да се задържат на тази работа колкото може по-дълго време, за да могат да се пенсионират и да си вземат пенсията. И за тях това е всъщност правилният начин на живот. За мен това не е правилният начин на живот. За мен е конкретно. На времето аз бях, сега ги наричат кифли. Значи аз бях кифла, в буквалния смисъл на думата. В смисъл такъв, за мен беше много важно как изглеждам, хората по какъв начин ме приемат. Много ми беше важно да ме харесват, което в момента въобще вече не е така. И в момента ми е важно аз дали харесвам хората. Но тогава за мен беше изключително важно точно как изглеждам. И, нали, когато говорят за там горе вселенските закони, че трябва да внимаваш какво говориш, защото рано или късно ти се връща. Аз ще ви разкажа един случай, който лично на мен ми... Нали, така връщам се назад. Докато учех за сестра в Шумен, бях в операционна зала, оперираха една жена за рак на гърдата. Тогава глупавата по него, изключително глупавата по него време Светлана, на 17-18 годишна възраст, с спортното тяло, изключително добре изглеждащата, нали така самонадеяно каза, мале, тая жена как позволява да й махнат гърдата? Аз ако съм на нейно място, в никакъв случай няма да позволя да ми обезобразят тялото. Предпочитам да умра, обаче не и, нали, да ме деформират по този начин. Какво става малко по-късно? Малко-малко, в смисъл, и не 20 години по-късно, тия неща ми се върнаха точно да видим дали ще ги изпълнят, и както ги казах. След операцията аз визуално изключително много се промених. Нали? Освен 30 кг наддарени, аз една година ходих без коса. Заради химиотерапията дори не съм слагала перука. Слагах един хубав грим и така, даже един период хората по-скоро приемаха, че съм екстравагантна, нали, че хора с гола глава, гримирана, с обици накичени няколко от чифта по ушите. И по-нататък вече, нали, стана ясно, че просто съм принудена да хора така. Промените всъщност започнаха точно от тогава, защото започваш да виждаш едни други неща. Значи като ти шибнат два шамара отгоре, общо взето тия шамари ти наместват мозъка. В смисъл такъв. Забравяш за суетата, искаш просто да живееш. Значи това, за което... Всъщност това, което за тогава разбираш е, че всички хора в крайна сметка умират. Защото като си млад, като си здрав, като не те боли никъде нищо, като погледнеш в огледалото и виждаш това, което харесваш, повечето млади хора не си дават сметка, че това е много временно. И от тогава започнах всъщност точно това да разпределям като време и приоритети. Значи да имам време повече за семейството си, за децата си, за моите си работи. Не толкова за хората, за това те какво мислят, за тяхното мнение и те да са добре и, нали, някакви такива пълни глупости.
живееш сама, ама живееш ли самотно? Не. Не. Аз живея самотно, мога да ви кажа кога. Когато около мен има страшно много хора, с които не мога да си кажа две приказки, които ме натоварват с държанието си, с глупостите си, буквално казано. Ей, тогава ми е изключително самотно. Пример ще ви дам, ако аз трябва да отида на дискотека, където всъщност не знам какво мога да правя вътре, защото влизала съм няколко пъти, не ми е интересно. Изключително не ми е интересно. Пълна загуба на време. Да, там се чувствам самотна. Колкото по-малко хора, честно казвам, толкова по-добре. Колкото повече животни наоколо, толкова човек е по-спокоен, по-свободен и по-научава някакви неща, които му вършат работа. Какво научи за хората покрай животните? Животните не говорят, значи те показват. Искаш ли да видиш как реагира на повикване? Съпке! Съпке! Освен вселенската справедливост, как си обясняваш рак? Не си го обяснявам. Аз съм спортувала цял живот. Не пия, не пуша, никога не съм пила и не съм пушила. Дълги години бях вегетарианка, точно в периода, в който спортувах активно. Обяснение никакво. Може би гени, може би неправилна храна. Допускам до голяма степен, защото в периода, в който всъщност аз си намерих бучката, аз бях в Дубай по него време. Колкото и хората да се мислят, че в Дубай човек намира най-вкусните неща, значи там по магазините всичко е изключително изкуствено. Аз съм купувала грозде. Значи, ай, ябълките да оставим, те имат някаква трайност. Там си купуваш череши или ягоди и около един месец спокойно можеш да ги държиш в хладилника, без да мръднат нито на външен вид. На вкус въобще не приличат на плода, който, нали, изглеждат. Но въпросът е, че там храната е изключително вредна. Как се живе там? Първия път отидах като медицинска сестра, работих в една клиника, когато си намерих всъщност бучката. Следващите пъти, в които ходих, по случайност започнах работа в пекарната на сестра ми, която започна да прави бучикови торти. И аз, докато се търсех работа пак като медицинска сестра, отидах да мия тавите, да помагам на тамошната. Тя една софийска майсторка, сладкарка, по него време работеше. Обаче много бързо се пресрещнахме още първата седмица, защото сега аз може да съм учила да мия тави, ама, нали, като виждам, че това, което на нея излиза от ръцете, не прилича на торта в никакъв случай. Или поне не тортата, която, нали, очаква клиента да получи. Така типично по-български въобще не може да се стърпи и казах, че това няма нищо общо с това, което трябва да направи. Тя се обърна и ми каза, като не ти харесва, направи го ти. Точно е така, нали? С идеята, че там някаква си медицинска сестра, дед ми мита вите, ще ми дава кали как да си правят тортите. Аз пък много ми е хубаво някой като ми каже, че нещо не мога да правя. Хванах и направих тортата. И я направих както трябва. И оттам нататък всъщност престанах да мия тавия и започнах да правя нещата, които тя не можеше да прави. Мама е в Дубай, мама е в Дубай, мама е в Дубай. Как си обясняваш целият този поток от хора, които се е юрнал към Дубай? Дубай е някаква метафора, някаква мечта за много хора. Обяснявам си го от снимките, които хората гледат във Фейсбук, от клипчетата, които гледат във Фейсбук. Аз съм гледала, ме впечатлява толкова, ти кажа. Това е стереотип за един определен тип момичета, които отиват там с мъже на възрастта на бащите си. Никога не съм срещала този тип, просто не съм била в тая среда, където да мога да ги срещна. Значи хората, които аз съм виждала, са хора, които са със стабилна работа, със стабилни позиции. Значи там по принцип българите, които отиват на работа, искам да ви кажа, че дори започвайки от най-ниското стъпало в определено място, учреждение, с течение на времето те стават управленци. В смисъл, те са менеджерите на самото предприятие. Хората, които аз познавам там, са всъщност такива. Това е другия вид момичета, които по-скоро от ини други националности съм виждала, но българки не. Руски? Да, масово. Още повече в клиниката, където работех в началото, там водеха точно такъв тип момичета, сутеньорките. Значи това дори не знам дали искате да го запишем, обаче... Искам. Добре. Значи работех при един доктор. По принцип абортите в Дубай са забранени. Ние ги правехме нелегално в петък, когато, нали, един вид почивния ден и никъде нищо не работи. В петък се правеха абортите. И аборти на рускини, на арабки, които никъде в нормална болница не могат да отидат, защото това е влезна в затвора, в буквалния смисъл на думата. Още един вид услуги извършвахме, което аз за първи път го видях, дори не знаех, че съществува. Значи, едни руски мамани водеха едни момиченца, които са били продадени като девствени на
някакви високи глави. Доколкото знам, това много се цени. Цели самолети. Да, да. Значи те плащат луди пари за това, че той ще бъде първият човек, който ще откъсне цветето, да кажем, нали, по този начин. Също това цвете обаче, като половехни малко, нали, след откъсването, говорят в клиниката и го съживяваме, така да се каже, наново. Правим го отново действено. Където то пак отива, нали, по същия начин да бъде откъснато и в смисъл, докато има физическа възможност и материал това нещо да бъде извършвано, значи то се извършва. Е, тогава просто се изумих. Повече са кемачите са рускини, така? Да, само рускини такива сме виждали. Непоискан съвет по принцип не се дава. Ама какво би посъветвала момичетата, които си мечтат да ги заведат в Дубай? А с каква цел да отидат в Дубай? Ами така, да речем годишен абонамент. Да бъдат заведени, да бъдат водени там. Аз на мисля, тия селфита, тип... на които се вижда цяло момичетата, нали ги знаеш? Не знам какво да ги посъветвам. В смисъл, аз не мисля като тях, мене ми, нито пък те могат да мислят като мене. В смисъл, на нас са ни абсолютно различни... А питам те само, защото ти ми каза, че си била кифла. Да. И е много важно как изглеждаш. Да. С кои хора си, къде си. Да. Да. Аз мисля, че няма нужда да им давам съвет. Значи, ако те имат... Цветето се ще увех на някого. Да, точно да. Абсолютно. Та мисълта ми е, в крайна сметка, те или ще стигнат до правилния извод, или ще продължават да правят едни и същи грешки. В смисъл такъв, аз не мога да ги съветвам. Всеки си живее живота както иска. Може би имат нужда да минат през определен етап, защото аз си мисля, че примерно аз в живота си на кифла, всъщност имам много добра база на сравнение, за да си дам сметка в момента колко по-добре живея. Нали, ако няма лошо, човек не може да оцени доброто с две думи. Същото и при, може би, правилните и неправилните неща. За тях, примерно, моят начин на живот е абсолютно смешен, безсмислен, глупав. Те не виждат смисъла на това, което, примерно, аз виждам като смисъл на живота си тук. Така че аз какъвто и съвет да им дам, полза няма да има никаква, защото те трябва да се минат през уроците, да се ги научат или да не си ги научат и да продължават да живеят по същия начин. Според хората аз съм лудата. Според мен съм си съвсем... Не, аз не казвам кой е луд. В смисъл всеки е нормален според неговите си стандарти, защото един съвсем луд човек с жълта книжка, примерно комшията ми тук, си има жълта книжка човека и пенсия и освидетелство, ако някой го попита, никой няма да каже, че е луд. Докато аз го използвам като оправдание някой път за странните си... Странни според хората, да кажем, или толкова по-различни. Толкова не е странно да живееш както искаш. Ами, не знам дали е добре да го кажа по телевизията, обаче изискват се топки за тая работа. Кои са лудите за лудата козарка? Всъщност луди хора няма. Хората просто са различни. Но това е лудата козарка, защото много хора това ми казваха. Ти си луда, как мога да се занимаваш с тия кози, да търчиш по диви им, да нямаш един почивен ден, вместо примерно да си гледаш живота. Защото аз мога да живея съвсем различен начин. Ти си гледаш живота. Да. Та оттам започна това с лудата козарка. Те ми го казват добронамерено, значи никой не ми го казва, нали, с цел да ме обиди. И за мен пък е лудост обратното, гоненето на една кариера и то вече когато човек прехвърли едни години. В началото трябва. Първият етап беше кариера. Може би като на всеки млад човек. Кариера, да си най-добрия, да си първия, да си най-харесвания, да си най-успешния. Абе, да си най, с две думи. Обаче това е изключително голям стрес, защото дори да има някакво удовлетворение от това, че в някакви моменти си най, защото човек няма как да бъде през цялото време най, в един момент това започва да става уморително, започва да създава проблеми с други хора и започват едни ненужни ситуации, които са изключително стресови. Не виждам причина защо, когато човек малко по-отрасни и по-умне, трябва да продължава да се ги причинява. За млад човек съм съгласна, в смисъл такъв човек се учи като е млад. Младостта е времето за грешки, казва Светлана. Има грешки на растежа, системни грешки, проби и грешки, грешки, които са опит и грешки, които са фатални. Казват, че умният човек се учи от грешките на другите. Светлана се е научила от своите, защото понякога, ако не си вземем поука и не разчетем сигналите на Вселената или поне на тялото си, грешките са смъртоносни. Може да умре тялото, а може и душата.
Ще се видим след рекламите. Време за туалетна, избор какво да си купите, цигара или размисъл. Както ви харесва, уважаеми зрители. Пъч. Добре дошли отново на Ничията земя. Днес сме в село Марчино на гости на лудата козарка Светлана, която произвежда сирене от щастливи кози. Тя няма много приятели от човешки род, но има изобилие от животни, с които се разбира чудесно. Щастие, което може да се сведе до простия и циничен извод, че в тоя живот или доиш, или те доят. А сиренето е с пари само при хората. Айде, моето момиче да се издуим. Цецки, ела како. Цеци, ела моето момиче. И сладурката ми тя. Айде, поле, ела тук. Повечето хора как дуят? Дуят с една кофа и тук отзад в задните крака на животното. То от време на време дали мухаша го попъпли или иска да избяга от тебе, нали, решава, че трябва да ритни крака му стъпва вътре в кофата. Защото аз съм го виждала това много пъти. Съответно, понеже млякото заминава на мандра, нали, не е за собствена употреба, човека тая работа изключително слабо го вълнува, ще бръкне вътре, ще извади бурбонките, ще ги изхвърли. Дали е стъпала вътре козата, дали е са паднали някакви екстри вътре, няма никакво значение. Освен това, тая коза, кога ѝ е правено било ваксина, било противопаразитен препарат, защото те си имат карантина, нали, примерно в продължение на 3 седмици след пандекс, аз с млякото тихи само ярък случат. Нали, не мога да го давам нито на хора, нито на кучета, нито нищо. Обаче, когато го предават на мандра, хората дали ги спазват тия неща? А поръчките при тебе как идват? По интернет основно и тук си имам на местна почва изключително много хора, които звънят ми по телефона и си поръчват. Сега ще си подкарам агрегата, което ще ме освободи ръцете от доенето. По-нататък мисля за електронен пастир. Поне едната паша да бъде в електронния пастир, а втората ще бъде с мен, защото не искам да се бъде... Значи електронен пастир? Визуално изглежда като една ограда, през която минават жици, през които минава много слаб ток и не позволяват на козите да излизат от това пространство. Това означава, може да бъде в рамките на 20 декара, на 40 декара. В смисъл, големи пространства могат да се заграждат. Съответно и нищо не може да влиза при тях. При това ги има и на ток, има ги и на слънчеви батерии, като, нали, е хубаво за слънчевите батерии, понеже могат да се местят насам-натам. Другото, което си мисля, значи, примерно, една от мобилните фирми, нали, използва телефонните, имам предвид, и имат GPS за животни. Тази година най-вероятно ще купя и ще сложа на водачката един GPS, който да мога да си ги гледам къде хорят евентуално. Може би и на тая, която се влачи последна, и на нея ще сложа, за да съм спокойна, нали, че поне двете точки се движат на едно и също място, да кажем, не са на две различни поляни. Кога имаш тая къща? 2010. Всъщност съседната къща, където са ми животните, къща на майка ми и на баща ми, те живееха по него време там. Аз си дойдох в отпуска от Дубай за един месец. Разбрах, че тази къща се продава и съответно я купих. Колко дубайски заплати беше тая къща? Горе-долу малко повече от една, едномесечна. Едно от нещата, които осъзнах тук, купувайки тази къща, нали виждате колко са стъпалата тук? Понеже в Дубай там има асансьори, там хората не се движат или се возят, или нещо ги придвижва от едно на друго място. Аз бях забравила как се качват стъпала, значи тук сега много хора ще ми се смеят като го кажа. Обаче на мен сухожилията ми отзад, на ахилесовите сухожилия, не можеха да се разгъват.
първата седмица, като мина качвайки тия стъпала тук, аз бях с адски болки в коленете. Даже баща ми тогава беше изключително притеснен да не би да имам някакви метастази по костите. Всеки сутрин ми викаше, заминавай на изследвания да видиш, нали, да те проверят. Нали, не е нормално да имаш такива болки. Цялата работа се оказа от това, че просто добайката толкова е забравила да качва стъпала, че това и беше като някакъв свръх физическо усилие. Значи в момента аз минавам километри, при това катеря баири, които не сте ги виждали какви са, но са изключителни баири и не мога дори да се изморя. Идеята с това как един козар, нали, защото на времето, като почнах да гледам кози, това, което ми казваха е, нали, аз съм малко болен човек, в смисъл рак на гърдата, оперирана химиотерапия, лъчетерапия и така нататък. Наддавах 30 кг след лечението и тогава всички ми викаха, ти как ще ходиш, бягаш подир тия кози, ти имаш ли представа въобще какво бягане пада подир тях? Еми, утре ще видите какво ми бягане да подир тях. Аз вървя, те вървят с мене. Казвам, айде надясно, всичко тръгва надясно. Айде нагоре, всичко тръгва нагоре. Това е. Това е предимството на този начин на живот. Живота в Дубай разболява хората. За колко време те разболя? Ами аз няколко години, може би 4 години живяхме там постоянно. Преди, нали, да се установя да си купя къщата тук. Значи за тия 4 години аз съм си идвала по два пъти в година заради контролните прегледи, които се правят по него време. И пак бегом на работа. Тия 4 години, да, човек изкарва някакви пари, да, децата ми в един момент започнаха училище в доста престижно място там. Гледайки другите хора върху тия неща отстрани, на тях може би им изглеждат правилните като някакви постижения, нали, като може би това, което всеки човек се стреми да може да постигне. Обаче плащаш си цената. В смисъл такъв, наистина си плащаш цената за това. Аз търся свобода, спокойствие, липса на хора, липса на задължителни неща. Изключително много мразя задължителните неща. Да, да, може задължително да изкараш кожите, задължително да ги нахраниш. Ама на мен това ми влиза в графата приятни задължения, защото на мен ми е хубаво общуването с тях. Аз да ви кажа, имах период, в който си бях наела пастирка. Те бяха горе-долу на половината на бройката, на която съм в момента. Моля? Аутсорсинг. Да. И жената е наехна 600 лева заплата да пасе 15 кози, защото реших, нали, че ей така, като ще бъда, как да кажа, градска селянка, в смисъл ще имам човек, който ще ми работи, аз имам пари, не ми пречи да й плащам, жената нека да си ги пасе, пък аз и тук ще се наслаждавам на селския въздух, е, не можах да издържа. В един момент си дадах сметка, че аз и плащам да прави това, което всъщност искам аз да правя, което на мен ми носи удоволствие. Ти си тук сама. А, това е мой избор. И не ми изглеждаш нещастна. Абсолютно. Това е мой избор. Аз съм щастлива, когато съм сама. Аз не съм стадно животно, ако мога така да се изразя. Нали, повечето хора не могат да живеят сами, не могат да бъдат сами. В смисъл, аз съм ги слушала, нали, тия изречения, особено като ми кажат, ама ти си жена, как ще седиш сама и добре. В смисъл, ако съм мъж, това променя ли по някакъв начин нещата? Сама жена на село как живее? Спокойно. Няма кой да я ядосва. Няма подир кого да върви, освен подир собствените си неща и покрай работата, покрай животните. Абсолютно спокойно. А от гледна точка на сигурност? Не се притеснявам, защото имам много добра алармена сигнализация. Значи в двете къщи имам кучета, които реално погледнато знам всеки един техен звук точно какво означава. В смисъл казвам, ако комшията ми минава, аз знам, че минава точно комшията ми. Ако има лисици навънка, те си имат точно специфични звуци, които издават, знам, че са лисици. Няма нещо, което да ми изненада. Няма как да мине човек така, че нито едно куче да ни реагира и аз по никакъв начин да не разбера, че той примерно е наближил. Самата къща, ако някой реши да влезе вътре, в принцип горе-долу на всяка една ръка разстояние в къщи имам по някакво оръжие. Така че не съветвам никой да пробва, защото няма да свършат добре нещата. Трябваше да си взема раницата с мъчетите тук, както стърчи дръжката, нали, да изглежда доста по-автентично, защото аз нормално на паша не ходя точно те. Бе, ти си по-мъж от повечето мъже, които познавам. За съжаление и аз имам едно такова подозрение. Сигурно това е другата причина да съм сама. Още повече
Когато и не можеш да търпиш и да мълчиш и да затвориш, нали, устата и да просто да чакаш да ти мине работния ден и там да чакаш да ти дойде заплатата в края на месеца, да си я вземеш, да ходиш и да не се вълнуваш какво става около тебе, може би тогава човек няма проблем. Ама на мене ми е проблем, когато нещо се прави, като не се прави както трябва, значи това е другата причина, защо искам всичко, когато си го правя, да си го правя сама. Защото става по моя начин. И това ми е конфликта с хората, които трябва да, нали, опитват да ми помагат, или включително с бившия ми съпруг. По времето, когато правихме опити заедно да гледаме животните, значи ние бяхме в непрекъснати конфликти. Точно по тая причина. Е, нали е бивш? Да, абсолютно. Той затова е бивш. Защото при Светлана нещата или стават по начина на Светлана, или въобще не стават. А ти се опитваш да се скриеш зад някакъв егоцентризъм, според мен. Всъщност не е така. Просто не си намерила правилния партньор и си била принуден да си партньор сама на себе си. Съмишленик. Общо взето то си беше точно така. За 25 години брак аз съм живяла винаги сама. Каквото съм правила е било винаги сама. В смисъл не е имало никаква подкрепа и това, че на практика той си тръгна, за да живее някакъв по-различен неговия. Той има право да живее друг живот, не е дължен да се съобразява с мене. Но на мен не ми се отрази по никакъв начин, освен положителен, защото вече нямаше кой да ме дразни, нямаше кой да ме пречи, нямаше кой да ми обяснява, че това не става по този начин или това не може да стане. Това ми е любимото, като ми казва: не, това не може да стане. Е, защо да не може да стане? Ама не, то сега, за да стане, трябва това, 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 това. И в смисъл аз, докато чакам той да ги измисли всички възможни варианти, в които това да се нареди, аз просто си го свършвам и това е било цял живот, в смисъл. Откакто съм сама, вече не хабе и нерви, което е прекрасно. И да е жива и здрава жената, която го прибра, защото ми свърши една изключително голяма услуга. Просто съм и благодарна. Когато човек живее сам, значи започват да му отпадат доста бариери. В смисъл такъв, започва да ни цепи басма, подивява. Много лесно подивява и много хубаво подивява. Представяш да се съобразяваш с хората. Лошо ли е да подивеш? Не, въобще не е лошо. Ти си свободен, когато подивееш. Казваме, че сме скъсали корена с селото по една или друга причина, дали ще е историческа или каквато и да е друга, и хората бягат от селата. Им бягат масово, бягат десетилетия вече. Бягат. Ти обаче се връщаш и то съвсем осъзнато. Възможно ли е тази хармония, която имаш ти, ако никога не си си тръгвал от село? Не. Можеш ли да го оцениш, ако не си го виждал откъм Дубай? Не, не. И ще ви кажа защо, защото тук в селото наблюдавам хора, които те просто са си били тук винаги, те не са ходили никъде. За тях Дубай е една мечта, а затова за тях съм лудата козарка, защото съм избягала от богатствата, нали, и чудесиите, за да дойда в мизерията според тях. Докато аз имам една база за сравнение и едни уроци, които съм научила, живеейки там, и идвайки тук, мога да оценя това, което виждам. Те всъщност не оценяват мястото, на което живеят. Те не го гледат по начина, по който го гледам аз. Очите им са други. Значи при тях живота на село е свързан с безпаричието, с мизерията, с липсата на дискотеки, на пиене, на всички тия неща, които може би отивайки в града, те биха искали да наваксат или не знам, но ние имаме различен поглед върху живота тук. Аз търся това, което всъщност те не виждат. Аз нямам никакъв доход в момента, нали, това, което се опитвам да направя, да се живея моя начин на живот по начина, по който на мене ми харесва. Аз нямам заплата. От 3 години нямам и пенсия за по болест, каквато в един момент получавах. И реално погледнато, аз преживявам само това, което изкарам като продукция от сиренето. Което трябва да ви кажа, че като го изкарам, аз го вкарвам обратно при козите, защото трябва да им осигуря зимата храната. И така, миналата година, като върна всичко, което съм изкарала от тях, съответно в храната им, в нали, техните потребности, разходи и така нататък, за мен за цялата година са останали 1800 лева. Значи, което ако го разпределим за 12 месеца,
Аз съм работила за заплата от 100 и няколко лева, което ми е било бензина, тока, телефона, водата, храната, примерно нещо там, кафе, захар, сол, нали, други такива екстри, включително храната на кучетата и прочее. Аз имам 7-8 кучета някъде. И така, нали, който и да го погледне, ще каже, да, ти не си добре с главата. Значи за 100 и няколко лева никой няма да губи примерно 12 часа или 14 часа на ден, без събота, без неделя. Това е абсолютно всеки ден. Ето аз давам един пример как човек без да ходи на работа, нали, защото има много хора, които се оплакват, не мога да намеря работа, не искам и заплатата, нямам какво да ям. Включително и в нашото село има хора, които примерно застанал единия момък тук едно преди няколко месеца, ни каза с жена ми, нямаме какво да едем. И що няма ти какво да ядеш? Ами то нямаме нито заплата, нито пенсия. Викам, виж човек, на мен не ми се оплаквай. Аз също нямам нито заплата, нито пенсия. Ма ти гледаш да изхраниш само жена си, аз имам, викам, 30 големи животни плюс 20 ярета, плюс, викам, пернатите, кучетата, котките и мене си. С оплакване работата не става, хващаш се и работиш. Аз не живея зле, аз имам храната ми излиза от двора, в смисъл такъв, месото, яйцата, сиренето и млякото са ми качествени, не това, което се продава по магазините. Реално погледнато е сега разсъдите ми салтатка на прозореца, като тръгне доматенцето, като тръгнат краставичките и така нататък. Колко му трябва на човек да се нахрани? Човек на село не може да умре от глад, ако работи. Може да умре, ако цял ден, отмързел точно. Да потрива да търка подметки по улица и през цялото време самото и да обяснява, нямам какво да ям. Вземи си една козичка. Тая козичка, имаш мляко, във вас двора ти не си съдил нищо, нали? Там отика не е виждало сигурно 10 години. Трева, колкото мен е голяма. Пусни тъс коза в двора ти, ще има какво да еде. Окуси за една коза, колко ти пречи да я окусиш за зимата, да я приготвиш храната. Просто трябва да се окуси, една трева и да се прибере. Една коза е съвсем спокойно, може да се изкара и без да я купуваш храната за зимата. Имаш си млякото, няма да умреш от глад. Обаче, как ще спиш ти до обед, после ще отидеш малко версия на магазина да си вземиш цигари и нали, нещо от този род, защото тук хората са на версия, ама не купуват хляб на версия, не купуват цигари и пиене. И как да го накараш да работи този човек? Та хората са различни. В смисъл такъв, ако те са нормални, те значи аз съм лудата. Така че благодарна съм на Дубай за възможността да ми даде базата за сравнение между живота там и спокойствието тук. И така, причината, поради която аз не се върнах в Дубай, беше точно тази, защото аз изкарвайки един месец тук, правейки ремонтчета някакви покрай покрива, чистейки градината и така нататък, събуждайки се сутрин и спейки нощно време, защото аз в Дубай не можех да спя. При работа 12 часа на ден, някога и повече, лягайки си вкъщи смъртно изморена, аз не можех да спя цяла нощ. Идвайки си тук, събуждаш се сутрин и чуваш тия звуци. В Дубай се събуждаш и чуваш бученето на едни автомобили. Тук мирише на билки, мирише на гора, мирише на реката някой път. В смисъл, през цялото време тук мирише на определени неща, свързани с природата. В Дубай мирише на изгорели газове. Различно е, много е различно. Аз тогава реших, че просто няма да се върна. Имах преди няколко години, бяха от порядъка може би над 70 птици, даже не съм ги броила точно колко, като половината от тях бяха петли. Те тогава още ми казаха, че не съм добре за главата в селото, защото нали, отглеждам една камара петли, които поне могат да се изедат, нали, буквално казано, или да са, защото те не ми снасят. Или поне моите ми се научиха, не знам. Нахраних накрая лисиците, защото тук беше станало стълпотворение от в 2 часа следобед минаваше лисица, в 4 часа следобед минаваше, към 7 часа идваше друга, те бяха няколко различни лисици, които през цялото време обикаляха и всички пернати, които се бяха научили да излизат навънка от двора, нали, да ходят по улицата, още взето ги загубиха. За тая година съм си планувала, пред това собствено ръчно ще се опитам да го направя кокошкарник. Гледах в YouTube има Chicken Coop, нали, как се правят, така малко по-американски стандарт, така че ще има част, където ще се снасят, където ще бъдат на закрито и ще бъдат и на открито, но всичкото ще бъде покрито, така че да не може никакъв хищник да влиза вътре. Значи, скоро си говорих с едно момиче, което води семинар как да си намеря богат мъж, като я питаш къде си ходи, тя казва Дубай. И аз ще питах, какво помага толкова на този Дубай? Тя казва, луксозно.
И това и стигаше. За съжаление, това да се намериш богат мъж, там е свързано с покупко-продажба. За друго ти го казах. Тия, които си мислят, че намирайки си мъж там, това е мъж, знаят, че не, те се намират купувач. Защото менталитета там, рускините изключително влушиха нещата. В смисъл, всяка бяла, сравнително руса, е другърдеста и направена жена. За тях това е като стоката, която е изложена на някой бутиков магазин, където отиваш, плащаш си, вземаш го и се заминаваш. Е, колко да е бутиков, като ти казват, че те правят операция за връщане на действеност, т.е. малко секонд хенд ти от нещата. Абсолютно. Или такива ментета. Ами, абсолютно. Еми, те тия, които ходят да се търсят мъжете там, те първо са доста ментета, в смисъл такъв. Те го правят с цел точно да бъдат отглеждани, като домашни любимци, да кажем. Те са една стока. Стока, която в момента, в който престанат, защото и най-марковата дреха, бива заменена със следваща маркова дреха. В смисъл... Винаги излезе нова колекция. Да. Така че това, че са направили впечатление на няколко, те са направили впечатление за един период от време, в който ще бъдат ползвани. И това е нищо по-различно. Не, аз чудя, че те определени места се превръщат в символи. Защото, нали, те заведат на Дубай е... Там всеки обича да се изкара нещо повече от това, което е. Значи, като го слушаш как ти говори, той го има, ти говори, че аз съм директор на това, аз управа. И, нали, по принцип всеки там ходи добре облечен, кара хубава кола. Много лесно е човек да бъде подведен за състоянието, стабилността, нали, финансовата. И този мит може да бъде поддържан за тая една седмица. Абсолютно. И всъщност точно и ние такива мъже попадат на тия жени и това е цялата работа. Тя остава с впечатление, че е открила някой принц, нали? А той всъщност и някакъв съвсем нормален работник дошъл, било от Сирия, било от някъде другаде, млад, добре изглеждаш, да кажем, който обаче живее в една стаичка някъде. Това повечето си ги водят от тук, нали? За да ги снимат на пещите фонтани. Къде е щастието? В свободата. В здравето. Обичата на хората около него, в смисъл семейството. Друго нищо не ми идва на ум, когато говоря за щастие. Това е. Според легендата, веднъж бог Зевс неволно счупил един от роговете на Амалтея, козата, която го е откърмила. В отплата той я възнесъл на небето и така тя станала звездата Капела. А от рога й започнали да се изливат плодове, жито и цветя. Оттам идва изразът «рог на изобилието». Изобилието, което всеки от нас е търсил. Ние хората все търсим щастието в изобилието. Съзнателно или несъзнателно и по пътя понякога си намираме белята. Търсим го в парите, в одобрението на околните, в новите си дрехи, в децата си, но рядко го търсим в самите себе си или в простите неща. Там, където го е намерила Светлана. Понякога щастието е в мириса на горска поляна, а не в аромата на скъпите парфюми. Понякога е в песните на птиците, а не в рева на мощен автомобил, в скъсаните маратонки, а не на върха на скъпите токчета. Понякога под скъпото палто се крие вълк, а в рака спасение. Понякога, когато видиш смъртта отблизо, очите ти се отварят за живота. Уроците по щастие са трудни за научаване, ако си задъхан вместо да дишаш. А кътчовете на живота са по-страшни от кътчовете на магарето Съпка и ако сам не си биеш два шамара, животът ще го направи със сигурност. От Светлана научихме много, но най-вече, че трябва да си малко луд, за да не полудееш.